Извинявай. Да те питам нещо. Тук мога да те настаня в тази отдая. Всичко е реставрирано с антики, така както си е било по времето на Възраждането. Заповядай, разгледай. Чакай да питам нещо. Защо селото се казва Делфиново? Бай Георги ми е разправил, че тук преди 30-40 години идват комунари, които се наричат делфини. Делфини да си помагат един друг срещу акулите от външните морета. Значи някъде от 30-40 години съществува. Името. Иначе селото очевидно е по-старо. Значи със сигурност след антифашисткото въстание 23-та година тук идват анархисти, въстанници от въстанието. Такива са били, защото четяли са тук Кропоткин, Бакунин, Оуен, Фурие, Русо, Ибн Халдун. И общо взето това, което представлява днес Делфиново, се оформило още тогава от тях. Значи от 80 години някъде? Това, което се знае. Иначе аз съм чувал от един от по-старите съратници, че той е виждал хроники и стари апокрифи, в които се казва, че селото има своите корени още от Второто българско царство. Значи тогава тук е имало колония на богомили и в последствие това се е развило в някакъв център на книжници и лечители. И така е оцеляло селото чак до към края на 19 век, през цялото турско владичество. Така сме известни и в околността. Тук хората си пращат децата да учат, болните да се лекуват. Така сме известни като книжници и лечители.